аз съм Сара Уинчестър и не, няма да кажа хора човешки, това не е мой бизнес. Та, аз съм много българ и реших да направя няколко нови клипчета, които ще излязат, може би. Ами това днес, другото, може би другата седмица, може би ако ме домаси. Да. Та, в днешния влог ще става дума за това колко фалшиво пея и за това колко много хубави песни има, аз според не мога да изпея много всичко от тях. Снима ли? Та, първата песен, с която ще започнем, е нова тенденция. И песента е на Дади Янки и се казва Деспасито. И да, сега я пускаме. И сериозно не трябва да увелича толкова много. Despacito, purito, purito en casa. Despacito, purito, purito, казах пурито, аз май съм глада. Да. Учил съм 2 години испански, но не знам пурито ничко. И каса, стил каса. Добре, както да е. Дори не знам какво казвам. Не знам какво казвам. Дори само си бъркам изреченията. Думите! Следващата песен ще бъде на Ed Sheeran, Shape of You. Да. Сериозно бърка с текста? Shape of You, от магнетия. Отчасти горе-долу, няколко секунди, не ми стига времето. Защо все още съм даска по ден? Трябваше да се тръгна преди няколко часа. Аз не съм даска. Всъщност, като се замисля,